Отър новия клип на Банко 1 и Байрам Азиз. Представяме новия клип. Така отивам на моето момиче да му подаря тящо от много гълбичам. Добъл 500. Да. Много гълбичам моето момиче. Точно така. Чакай сега да го отворя така. Вратата, нали да разбираш. Вземам биричката. Такви извадия не съм ял с дърма. С дърма на комната. Заповяда и била моя миличката. С тези цвета ме лъжи с това от живота. Че си? Моето умичари, давай. От два дена не съм ял пастърва. Не си умрял. Доведаха тези за водата. Добра се да му оставиш парите. Ей, аз го направя. Яш. Ти ми мразиш, нали? Учуден ли се? Да. Ти не си добре. О, Боже Господи. Ти не си добре. Първо да я кажа, о Боже Господи. О, Боже Господи. Ти не си добре. Аз си му го сгубил на коса. Ма ти ще бама така за ме. Гиде. Това положение, това ме това. Ти са... И не остави 50 стинки на кафе да отивам на пиво. Я помня сега. Забрай се да му оставиш 50 стинки на пиво.